си. Казаха ми, че парите от тотото са загубени. Ти трябва да се върнеш назад във времето и задължително да ги възстановиш. Да, но как ще се върна назад във времето? С тази машина за времето. О, това не е правилният момент. О, сега е Коледа, но пак не съм на правилното място. О, деня на благодарността с нашите... не пак правилно. Тук съм на опера, не мога повече на опера. О, тук съм заключен в буркан, не ми харесваше. По-добре по-бързо да се махам от тук, не мога да изтрея и секунда повече. О, нали казах, че не искам отново на Хелоуин. О, тук съм с моят брат. Този филм не мога да го гледам отново. Вечеря с нашите... Не, мерси. О, сега съм на точното място. О, не, какво правя средновековите? Ще се върна назад. Не мога да се върна назад. Не!